Давате ли? На Господа да се помолим, Господи помилуй. Боже вечни, който си събрал в едно разделените и си наредил да бъде неразривна връзката на любовта, който си благословил Исака и Ревека и си ги направил наследници на Твоето обещание. Свет Христов, просвещайте се. Свет Христов, просвещайте се. Обручава се Божият раб за Божията рабиня в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божият раб Бенджамин за Божията рабиня Анастасия в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благословен си, Христе Боже наш, и же премудри ловци явлей, ни спослав им Духа Святого. И те миловлей вселеною, человеко любче слава Тебе. За Божиите раби Бенджамин и Анастасия, които се съчетават един за друг, за брачно общение и за спасението им на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да имат радостта да видят синове и дъщери на полза, на Господа да се помолим, Господи, помилуй. За да се благослови този брак, както онзи в Кана Галилейска, на Господа да се помолим, Господи, помилуй. Благословен си, Господи Боже наш, свещено дейцо на таинственият и чист брак, и законодателю на телесния, пазителю на нетлението, разпоредителю на житейските блага, който в началото си създал човека и си го поставил като цар на творението и си казал: не е добре за човека да е сам, да му сътворим помощник, нему подобен. И като си взел едно от ребрата му, създал си жена, за която Адам, като видя, каза: ето това е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото е взета от мъжа си, защото ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще станат двамата една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. И сега, Владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат на тия Твои раби, Бенджамин и Анастасия, и дай на тази рабиня във всичко да обича мъжа си, а на тоя си раб да бъде глава на жената, да преживеят според волята Ти. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Авраам и Сара. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Захари и Елисавета. Боже свети, който от пръст си създал човека и от реброто му сетне си направил жена и си е съединил за помощник нему подобен, защото така е било угодно на Твоето величие, да не бъде човека сам на земята. И сега, Владико Господи Боже наш, изпрати Твоята небесна благодат от Своето свято жилище и съчетай раба си Бенджамин с рабинята си Анастасия и ги благослови. Венчай ги в съгласие, дай им да бъдат една плът, да добият добри чада, тъй чрез това да се прослави пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и през вековете. Амин. Венчава се Божият раб Бенджамин за Божията рабиня Анастасия, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин.
Венчава се Божията рабиня Анастасия за Божия раб Бенджамин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Господи Боже на славою и честию венчая. Господи Боже на славою и честию венчая. Боже, който всичко си сътворил със своето могъщество, потвърдил си вселената и си украсил венеца на всичко сътворено от Тебе, като даваш и тази обща чаша на съчеталите се за брачно общуване, благослови я с духовно благословение, защото се благослови и се прослави пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и през вековете. Амин. Чашу спасения приму, и имя Господне призову. Амин. И Светия Дух, амин. Да много и благая лета. Хайде. Преподаваме един общ хляб, освен чашата, с благословението на църквата да се превърнете в небели на тяло и да ядете с достоинство хляба на Бога. Хайде!